passport. Паспорта ще го показваш на други. Do you speak English? Инглиш не разбирам. Виж какво намерих. Какво е това? И какво ще го правиш? Ти си кметица, ти кажи. Аз какво да правя? Не ме интересува. Къде го набутам това африканец? Аз съм учителка. Бях. Съкратиха ме, защото вече нямам деца. То ги ядеш, бе! Нали ти казах, че са люти? Нещо става. При нещо. Какво да направя? Good evening. Сега се подпалихме. Абе, ти знаеш ли радикалния ислямизъм как е напъплил там из Африка? Hello. Nice to see you. Обижда? Да. Ти мани това ми, кой мога ли гарантира, че между тях няма терористи? Ти си гледай работата. Голями наци. Ще пратя момчета да го приберат. Няма как. Няма да го пусна. Срещу държавата на селита. Според закона, държавата съм аз. Когато спазвах закона, живеех като скот. Сега съм извън него и живея добре, защото така се получава. Писна ми да ме е страх. Ей, голяма жена си. Ела и си го вземи.